Касим Ал Рейми, който ръководи групата на джихадистите от 2015 година, е убит при американска операция в Йемен. Това съобщиха от Белия дом. Оттам не оточниха как е станало нападението. Лидерът на джихадистите бе свързан с поредица от атаки на Ал-Кайда. Той пое ръководството на групировката на Арабския полуостров, след като предшественикът му бе убит от удар на американски дрон. Тръмп заяви, че смъртта на Ал Рейми отслабва глобалното влияние на Ал-Кайда. Той допълни още, че именно това крило на Ал-Кайда е най-опасното и провежда и насърчава множество нападения.